Дай ми. Момчета, ти около камерата, бе. Аз ли? Да се преместиш по-наблизо, каза. Ей, тука! Не, по-наптам да отидем, каза. Тренер! Тука добре ли? И днеска с кои участваш? 18. Чакай! Айде, напред! Ама брат, сам бе, не ти голя. Табале, дикто. Бравар му сори, тай. Оравар му. Бравар му. Анг бе на. Тренер! Цял ти Назаре, Боби! Нали Назаре отиди? Тренер! По това къде ти скачва? И това. Да я знам. Айде всеки човека! Преса! Преса искам! Потони, натисни го, потони! Браво, бе! Открадна я, браво! Браво, бе, емо, бе, браво, бе! Това беше голямо. Я знам се някаква горничка с такова преговорно. Това съм сега не мисля, че това съм нарисал. Защо не? Не мога да снимам. Давай! Давай! Те го изядоха, бе. Браво, е. Седем точки наказателно е се. О, приятел! Става. Какво ти става, бе?
Виждаш, че е така здраво. Ми няма нищо натам тръгна за такова. Виж, не е кой ти като такова. Дръж така здраво. Да. Аре, преса, преса! Надстиги ги! Браво! Аз да нося водата. Защо ми искаш да я носиш? Добре. Но не си минал. Няма нас. Алексе! Платоне! Платоне! Абе, чакай, иде бърза! Следи! Дре! Не, седят. Любо, можеш напред, ти можеш! Любо, ти можеш напред! Които няма да играят, които са забили. Знам, че Любо, ти можеш напред! не мога да ги следим кой ги ставите три. Вътре! Напреде, Нено! Искам пресичка, айде, преса, натиснете ги! Дай сега, дай, айде, Маряне! Ето като се бавиш, Маряне, какво става? Браво, Платоне! Топката! Бягай, Нено, бягай! Ставай, Нено! В краката! Браво, бе! Натисни, Нено, горе! Твоя човек, твоя! Твоя човек, Нено, задръж така! Твоя човек! Скоча! Топката! Не дей, Нено, не дей! Хайде, натискай сега! Маряне, твой човек! Хайде, топката! Хвърля се малко, ама... Преса! Браво! Преса, Нено, твой човек, Нено! Пази си твоя, спокойно! Искам да пресираш! Айде, вземете топката вече, де! Познаме ли, бе? Не го видях. Чакай, да иде. Затова не видях. 10 метра! Искам преса, Маряне! Заедно с Нено преса! Айде заедно, чукни ли? Напреде! Дай! Айде преса! Взимай топката, айде! Защо? Назад! Преса искам сега! Преса, Иво! Искам преса! Момчета назад! Добре ли? Айде, пресирай! Айде, това се видяхме вече. Айде. Идвайте! Чакайте! Дайте водата. Не може всеки да направи забележка. Айде, Алекс, и аз да бъдем. Айде, Алекс.
За какво изключихте от снимане, бе? Колко ще смисъл? Като с тия, брат. Много ли си такова? За какво пъса пак като не игра, с си игра? А бягай, бе. Цялото време ще си снима. Не гледай. Ти ли снимаш, бе? Трябва, кажете им да не барат камера, защото изключиха записа. Кой го бар? Деня ми вода. Чакайте малко, трябва да ги задържим още малко, ще го пусна. Здрави момчета са, не 50-та напред, стървим на 50-та на изравняването, ще ги задържа още малко момчета. Ако вкарам, ще се да ни пробиват през 20. Аз искам да вкарам. Прави го. Който близък е резултат. Още едно и ще направи смяна. Ще снимам Мариан. Не, сяда с 5 човека. Това направо не разбрах какво стана. Аз вчера и днеска се справих. Какво стана, Платоне? Що може, чакай, той не ми отмила. Не ми да потом подай се това. Преса! Ай, Платоне, преса, преса! Излезе! Прескачай го! Ай, сикс човек! Играй, бикове! Играй! Бикове, играй! Аре, изпъни! Дай, Боби! Дай, Боби! Дай, Нено! Дай, Боби! Мариан е смяна! Мариан излиза, Владо влиза. Владо трябва да играе. Мариан излиза. Какво? Това ще ви попречи ли? Айде, стигнете се малко. Владо, давай мой тумче. Отпреди си, Владо! Владо! Отпред си! Дайте ми вода. Сега какво я вкара? Някой иска ли смяна? Ние ритаме, айде, ние ритаме. Напред! Наша тъпка, давайте момчета. Напред, момчета. Ей, бикове, искам преса! Преса! Бавна, но преса! Заедно! Заедно, аре, емо! Пускай! Спеца, бе. Натискай, Тише, натискай! Тише, Браво, бе. Браво, бе, Платоне! Браво, Платон! Алекс, гледай топката, Тишо! Играй!
Бързо! Иво, играй, Иво! Иво, играй! Ай, Боби! Ляво, ляво, Боби, ляво! Как става това нещо? Цвети! Как става, бе? Добре, Любо. Какво стана? Любо! Събия! Дай очи, можеш. Владко, влизаш, Владко! Освободиха. Степчо, влез на вътре, Степчо. Излезе. Преса, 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 преса! Браво, не! Браво, Нено! Браво, бе! Правите го точно! Къде покани, какво не искала да дойде? Всеки включи на линия са вървете на 60 метри ги гледайте! Всеки човек! Още някой да го втига! Трети човек да има! Точно така! Айде натискай, тръгвай, тръгвай! Дай го! И изкара гол. Нищо, Иво, нищо! Вижте диагонал! Не ждет, Киро, елате за малко да ви обясня нещо. Сега като решите, като свърши мача, мене те ще почете. Не мога да изкарам Боби, защото няма по-път. Не мога да изкарам Платон, защото той разпределя топката. Не мога да изкарам в момента Нено, защото е бърз колкото. Не мога да изкарам Мемо, защото само той скача, ви не може да скачате. И не мога да изкараме от тедрите, защото някой да дигне. Разбирате ли? Някой да дигне напред. Това път е. Искам да ме разберете правилно. Последния матч Някой смяна? Вчера игра. Просто не съм много, защото не се натренира. Нито той и той не е готов нито за схватката, нито за къде. Ваш наказателен чук! 10! Хайде 10! Преса, искам преса! Преса, дай, напред, напред! Хайде, готови, искам преса! Боби, готови! Нено, внимавай! Напред, още напред! Още, това са 20 метра, бе! Напред, бе! Какво пресъдята там? 20 метра са това! С него! Пращай го! Пращай го! Давай, Платон! Някой кажеш малко. Да? Топка напред. Боби, след малко ще се оплетеш, ще паднеш там и ще те ушамага. Освен, че ще се удариш. Чакай съдията да свири матч. Да свири край на Не знаеш, това само в България го има. След по телото, защото ако паднеш, ще удариш, ще те преби. Шишо, колко скорост имаш? Имам достатъчно. На 0.
Тедо, знаеш какъв е резултат? 19 на 0. На 0 за нас. Е, тук до мене. Ей, чанката там изглежда. Че има чай. Само дия пипай. Ето тук и... Много се знаете, че служете и са добре. Скоро са на тренировка. Да, най-вероятно, да, много ми харесват как се тренират и са добре. Няма да почва, докато не ми дадат имовени. Да. Сега ще ходя да ги гоня. Чакай! Те трябва да те гонят. Свърши. Не сега, малко. Свърши. Не сега, тия за кой години са тия, бе? Нози.